Продължаваме с Apache, ние следващата презентация, която трябва да разгледаме. Първо да разгледаме върсата на Apache, трябва да запознаем с протокола, който той се визира и визира HTTP. Всеки един от вас е ползвал HTTP по един или друг начин в Web. Обаче аз малко на повече информация. Първо това е текстов протокол. Тоест това, което виждаме в браузъра е много хубаво, много красиво, обаче няма нищо общо с протокола. Само текст носи протокола, създаде 91 година, дефалтният му порт, който слуша, е порт 80. Реално повечето хора вече ползват HTTPS, което е HTTP текстовия протокол върху TLS, т.е. с SSL сертификат. И дефалтният порт на HTTPS е 443. Използва се TCP/IP отдолу, за да може да се направи bidirectional връзка между клиента и сървъра, като е client-сървър очевидно протокол, т.е. клиента прави някакъв request към някакъв сървър, сървъра го връща обратно. Клиента сам прави реквести и получава информацията, сървъра слуша постоянно за някакви реквести. Тук съм описал някакви ръфъцата, които описват този протокол, който ме интересува повече информация, си почете ръфъцата за тази презентацията. Така, преди HTTP имам друг текстов протокол, който се е използвал много дълго време, който се казва Gopher. Защо е важно да го разберете Gopher? Мънчко, като разгледаме новите, да ще го разберете. Така, Gopher е на порт 70. Така, Gopher е дефиниран това нещо, което ние сега наричаме URI или URL. И това ще го разберем с мъничко. Така, индексирането на самите страници в HTTP не е много измислено. Тоест, никога не е мислено за индексиране, е мислено за презентация в HTTP. Идеята е да можете лесно да вземете някакъв текстов файл, той да презентира пейпър, примерно. Разбирате, 91 година HTTP показваше само текст, може да сложите картинка и може да сложите линк. И текста имаше буквално 4 форми на текст. Нормален текст, параграф. И имахте нова линика, линика с точка. Не се чети, не кажа, не стина бяха, но много малко неща от HTTP. Като HTTP вървеше ръка за ръка с HTML, за което се чувате достатъчно смисъл. Така, Gopher, връзкана, идеята му е била, просто можете да сърчвате къде са върнат тия пейпери, които са публикували професорите в университета. Така, HTTP надгражда Gopher и премахва сърч. Имате няколко неща, имате методи на HTTP, и имате request, response, request метод, request, response метод, имате хедъри на протокола, който се дефинира, имате URI URL дефиниция, имате CGI, който се дефинира от друго ръфица, който е свързан с HTTP. Така, методите ви са. Ако отворите с Telnet един сайт, я ще ви покажа след мъничко, и напишете на този сайт get, е това нещо си тук е така. HTTP 1.0. Ако сървър от другата страна поддържа HTTP 1.0 протокол, той ще върне страница и ще затвори request. Така, този request, това цялото нещо е наричан request. Този request има три части, както се описани тук. Метод, URI, протокол. Тук има описани три метода, най-важните. Get, get и post. Get е дай ми този ресурс, т.е. това е request само да вземете нещо от даден сървър, в случая sex.txt. Get е същото като get, само че разликата е, че вие не искате контента на тоя файл, а искате метаданните за тоя файл, т.е. кога за последно отменен, колко е голям в момента. Get ви дава и тази информация, плюс дава метаданите плюс контента на файла. Като head ви дава само метаданите, за да знаете дали искате да сваляте този файл на ново. Това е много важно, когато си на 2600 байта в секунда, защото... Поста е тук е така, идеята му е също нещо като get, като request. Разликата е, че V
вие изпращате повече данни, структурирани в точно определен начин и после ви дефинира какъв да е този начин. Докато в GET може да предавате данни в уредито е тук, колкото е дълго уредито, което е 4 кБ. Тоест, ако сте предадете повече от 4 кБ в един request, това някак да го направите с GET заявка. Трябва да направите POST заявка, която в последващата част от заявката може да давате колкото си искате данни. Тоест, можете постоянно да пращате на сървър нещо, в зависимост от това какъв сайз сте му дали. Ако сте му дали сайз, че няма сайз на съответното нещо, сървърът ще чака за данни, ще чака за данни до момента, в който вие не кажете това е края на данните или не прекъсна връзката поради някаква причина, т.е. сървърът е на броя секунди там, колкото е конфигуриран, не получи данни. Така, това са трите основни. След това имате Options и Trace. Така, Trace ви дава възможност да видите откъде е минал вашия request, ако сървърът го имплементира. Тоест, самият сървър може отзад да има прокси, отзад може да има различни модули, които преправят от вашия request на някакъв друг. Трябва да дава тази информация. Това по принцип, по security дефиниция, трябва да бъде забранено на вашия сървър. Така, options върху... Ето сега ще се върнем на това, защото не се сеща. Така, put и delete реално са допълнителни реквести, които идеята на put е да може да качите файл, е точно само за ползване на файлове, а delete да може да изтриете файлове. Тези неща, за съжаление, много малко се използваха, защото бяха кофти имплементирани в първите версии на серверите, които ми правиха това нещо, и повечето хора бяха да избягат да го ползват. Поради тази причина после стана основното нещо, с което се качват файлове и по принцип HTTP протокола не ви даваше възможност да си изтривате файлове. Тоест затова сползваше FTP. Как изглежда един request? Имате метода, уредо протокола, така както видяхме за малко, плюс character line feed. Наклона N. Накрая. Така, след това следва някакъв хедър. Ще обясня за хедърите с мъничко. След това CatcherTurnLineFeed. Нов хедър, ако имате CatcherTurnLineFeed. Празен ред с CatcherTurnLineFeed приключва съответния request. И ето друга тук е така самия request. GetPix, Anna, Naked, JPG, HTTP протокол и тук е 1.0. CatcherTurnLineFeed. Хедър има някакъв range от тук до тук и от тук до тук като байтва. Плюс CatcherTurnLineFeed. Накрая CatcherTurnLineFeed, при което на този празен ред с CatcherTurnLineFeed от другата страна сървърът трябва да бъде някакъв респонс. Така, респонса. Ние сме направили на този GET request. Респонса е протокол, който сървърът връща HTTP/1.0. Статус. Това е число с малко обяснение на статусите. Reason. Това е текст. CatcherTurnLineFeed. Респонс header. Пак като request header-ите, плюс CatcherTurnLineFeed. И накрая CatcherTurnLineFeed. Всяка една от тези линии, максимум 4 кБ. Така става лесно. Така, binary data следва, може да следва или текстова дата, може да следва след този CatcherTurnLineFeed, което вече е контента на случая нашия Naked JPG. Така, разликите между 1.0 и 1.0. Това се почва от намалите с 91 година, но е важно да разберете тия неща. HTTP 1.0 в момента, в който направите реквеста си и сървъра върне респонса, сървъра ще затвори connection веднага. HTTP 1.1 ви дава възможност да продължите да реквестите допълнително хедери. Не хедери, а реквести. Тоест, браузъра ви няма да има нужда, ако ви трябва от същия сървър, от същия уебсайт да свалите още файлове, да прави още веднъж freeway handshake и да се бави на да купите тия 1.5 рамтри таймове. И съответно, това прави HTTP 1.0 доста по-бързо. В този отворен connection ви може да направите един request, сървър да върне един респонс, след което ви да направите втори request. Другата разлика е, че в HTTP 1.1 вие можете да направите 4 реквеста едновременно, а
А пък сървъра да реши за всеки един от реквестите ви по-отделно кога да ви отговори. Което също е работата на функционалност на HTTP 1.0. Другото важно нещо, другото важна разлика е, че тук като погледнем в HTTP 1.0, забележете, че пише GET и директно някакъв път до файла. За кой сайт? Така, това е следващата разлика, която е основополагаща разлика на HTTP 1.1 и това е, че на един IP адрес реално може да хостите мултипл сайтове. Докато с HTTP 1.0 реално можете на един IP адрес да имате един единствен уебсайт, защото там не пише хоста, домейна, за който вие отваряте. С HTTP 1.1 се добавя един магически хедър, който е в реквеста, който вие правите, който се казва хост, двоеточие и името на сайта, който искате да отворите. По този начин, на един и същ IP адрес може да имате различни домейни, различни сайтове, хостнати. Което беше най-важното нещо. И съответно, тук имате connection type и по-лайф означава, че няма да затворите, а иначе ще ви затворите. Също допълнително важно нещо, добавя ви се connect метода. Connect метода ви дава възможност да направите прокси. Какво означава това? Но връзвате се към един веб-сървър и му казвате connect-ни към друг веб-сървър. Много весело беше, че повечето веб-сървъри едно време connect-ни беше by default разрешен. Съответно, ти можеш да се скриеш зад който си искаш веб-сървър, който хоста сайт. Просто правиш request в на това сървър, но го казваш аз сега вързвам към другия и можеш да правиш всякакви неща. Така, HTTP протокол ви дефинира едно много важно нещо, Uniform Resource Identifier. Като това HTTP протокол директно го открадва от хората, които са дефинирани в UDP. Така, какво е UDP? Защото повечето хора не го разбират. UDP е Uniform Resource Locator. UDP е цялото нещо, като идеята е, че вие имате дефиниция на протокол. След това имате дефиниция на юзер и парола, които не са задължителни, т.е. 99% от сайтовете тук не виждате юзер и парола, не виждате домейна, който давате. След това домейна, който давате, върточе порт, защото уебсървър може да случва на 80 порт, но вие може да настроите уебсървър да случва и на 1080 порт. Няма никакъв проблем. След което наклона и вече следва някакъв път. Така. Лъдито дефинира, че след пътя, като сложите въпросителна, може да подавате някакви параметри. Тези параметри може да ги чете в WebServer, може да ги чете в Application Manager, много неща може да се случва. Параметрите се дефинират, като казвате параметър, равно на някаква стойност. Няма пикавички такива неща. Мултипл параметри, просто добавя рамкът сам и следващия параметр е кой си. Тоест, тук може да кажем Pesho равно на cool и тук може да кажем Ivan равно на cool. И това да ни бъдат тези два параметра, които ни подаваме на сървър. Това е на мейлто, какво е, защото останалите почти ги разпознават с него. Мейлто, и тук може да имате, сега в момента има неща като Skype, Tel и всякакви такива протоколи за UDP. Тоест UDP може да бъде Tel, върточе две наклони и плюс 359888 и така нататък. И това вече, това е валидно UDP. Това е UDP за протокола Tel, който ви е за телефон и като цъкнете на телефона си на линка, който е направен така, ви отваря фоната на телефона и ви въвежда номерата, който е в линка. Разбирате? Същото нещо имаме и с мейлто. Като идеята е, че като кликнеш на такъв линк, ти отваря дефалтния mail application, който имаш на телефона или на лаптопа и ти отваря директно create new mail към този имейл адрес, който е написан. Като тук е много важно, че когато протокола е mail.to и тук е така, add и тук е важен казус, защото юзера върточе така, юзера върточе пас, няма пас е тази част в mail. Така, значи имате юзер, add, host и това ви е, и нататък нямате постове и така нататък, ви е просто юзер, add, host, но е така както се е валиден mail. Въпроси още тук? Важната част да разберете е, че са три отделни части. Имате протокол, който дефинира какво следва са двете наклони и нататък. След това имате тази част е тук, която ви е хост информацията и имате път. Като пътя съществува единствено за
HTTP, FTP, FTPS, но не съществува примерно за Telnet, за SSH, за Mail.to. Тоест, как ще се пацва след двете наклони, зависи от протокола. И когато говорим за най-разпространените протоколи, пътя е тук, е така за тези, които може да реквестите някакъв ресурс от другата страна. А, ти от Google не си направиха тъпия сертификат, че ви взема дяволите. Така. Последното нещо, свързано с протокола, е Common Gateway интерфейса, т.е. начин, по който веб сървъра трябва да изпълни динамик контент някакъв на вашия сървър. Тя се дефинира някакъв протокол между вашия скрипт, който генерира динамичен контент, и веб сървър, при което веб сървърът дефинира някакво environment domain. Приемете ли като environment domain за по-лесно? Това са неща, които задължително подаваме на CGI скрипта. CGI скрипта може да бъде стартиран по различни начини, ще разгледаме това съдържащо. Но важното нещо, което трябва да видите е сървърът казва на Dynamic Application, какъв е сървър, софтуера, сървър, не има gateway интерфейса, защото този протокол има едно ново, и нещо още има, даже не съм учил. Сървър протокола, за да ви кажа, че тук имаме HTTP, HTTPS, различни протоколи. На кой плод сме се вързали към сървър, когато сме се опитвали да аксесне вайдер на този скрипт. Request метода, да ни е бил get, head, post, put, delete и това да има там, ако сте си имплементирали друго. Path info и това ми показва пътя така, както е бил в кулито при request-а, т.е. пътя така, както ви е тук е така отясно след плод. След това имате още едно нещо, path translated. От този път, който е даден в URI-то, Web Server може да заключи, че това е релативен път на AWS директория на виртуалния ви хост на Web Server. Съответно, path translated и тук е така, ви показва пълния път на файловата система до този файл, който се реквести. Slash home, slash pesho, slash www, slash script.cgi. Така. След което имате script name, което в повечето случаи е същото като PathInfo. В повечето случаи, не винаги. Query string е тая част, която се намира след посетилната, ето тук е така. Тоест, данна посетилната, след нея, всичко след нея, влиза в query string. Идеята е, че вашия скрипт е тук е така, когато иска да намери какви са параметрите, които са подадени на него, ще провери в query string промени вътре какво има подадено. Request host и request adder. Request adder е явно IP адреса, откъдето е направен request. Request host, ако е пуснат на веб сървъра да резолва IP адреса към някакъв хостнейм, се записва като хостът, който е бил резолван. В повечето случаи това нещо се изключва, защото бави се опет много реквестите, докато стигнат до CGI-ката, защото всеки път трябва да резолва. Така, authentication, ако имало някакъв authentication, HTTP authentication, тук визираме подаден юзер и парола по един или друг начин. Тук пише authentication, дали е basic, дали е digest, в момента. Това е разликата. Remote user е user частта от URI-то. Само user, без парола. Така, все пак имате remote ident. Това трябва да е юзера или зависимост от това дали имате fingered service на цвета на клиентската машина, което вие сигурно изобщо не знаете за какво говорят от Finger. Това е request от другата страна, кой точно е този юзър, което е, тъй като изцяло зависи от клиента и може да се пейтва по всякакъв начин, не се използва вече. Content type. Това тук ви показва какво следва в след тази информация, т.е. дали следва текст, дали следва картинка, т.е. контент type, текст HTML, текст JSON, контент type, image, PNG и така нататък, различен контент type. Контент length казва колко байта трябва да изчакаме до CGI-та. По този начин, като взема тази информация, още преди да е дошло бакъра, преди да е дошла физическата дейта с нещо, което клиента ни изплаща, ние вече знаем колко ще чакаме. Тук някакви въпроси. Цялата тази environment информация се плаща на веб сървър, се генерира от веб сървър, базиран на реквеста, който е бил направен, или както е бил да обработа този реквест веб сървър, и отива към вашия CGI скрипт. Така, обикновено, това
това нещо се случва, като WebServer изпълнява DNS cache, създава на това DNS cache, създава това Special Abandon с всичките домейни ви и след това се изпълнява вашия shell script. Тоест, създаваме нов environment, създаваме новия shell процес, който вече обезглавява нов environment, екзекютваме скрипта. В този случай вашия скрипт трябва да бъде екзекютабъл. За да е екзекютабъл, това означава, че в команди ве, стартирате като скрипт, той трябва без да му дадете примерно PHP-F или Perl или Ruby или Python и след това името на скрипта, без интерпретатора, той да знае, че не е който интерпретатор. Всички респонси от CGI скрипта ви трябва да започват с контент тайп и някакъв валиден контент тайп. Текст, HTML, текст, CSS, имидж, панавира, имидж, джапавира и така нататък, да е валиден контент тайп. Така, респонсовете могат да включват и валидни статус кодове, като например респонс 200, окей. Вашия CGI скрипт първо връща респонса и след това връща контент тайп. Тук е малко съм глубок. Така, най-разпространения веб сервер в интернет се казва Apache. И ние не можем да разгледаме първо. Той има доста функционалности, някои от които никой друг веб сервер в света няма. Като основната такава функционалност се казва MultiWrite, която е най-трудна за научаване в този веб сервер. Има една от най-добрите документации, които ще видите за веб сервери и въобще за сервиси, които ще разгледаме. Има модулна архитектура. Какво означава това? Това означава, че като си направите, когато билдвате софтуера, можете да го направите по такъв начин, че да не ви се налага всеки път да ребилдвате целият софтуер, когато трябва да отдейкнете част от него. А само една част, наистина модула, който е ефектиран от примера. Има поддръжка за различни начини на изпълнение на реквестите, NPM-ите. И много, наистина много, да говорим си тук за около 400-500 различни модула, които има към OEM сервера. Тоест, имплементира всякакви неща. Всички протоколи, с които се работи в Web, са имплементирани в Apache със сигурност. Така, различните начини за работа на Apache имате Payphone, Worker и Web. Сега ще ги разгледаме и трите неща. Като важното нещо тук да разберете е, че при всички случаи ние имаме архитектура, където домейн процеса пуска някакви допълнителни процеси. Всеки един от процесите си има собствена памет. Така, не ги екзеква, но ги форква. Сега, когато имаме prefork, реално това, което се случва е този процес се стартира тези тука. Мейн процеса слуша на код 80. Идва ви request. Реквестът се обработва, се подава на някои от child процесите и child процеса вече върши цялата работа, т.е. connection-а, този клиент, който се връзва към main процеса, main процеса само го акцептва и директно го дава на някои от child процесите. Те са предварително стартирани процеси и му се подава по socket connection, socket-а, TCP socket-а към child. Child от тази тази обработва всичко. А поради някаква причина имате нещо се щупи в този процес, това афектира само текущия процес. Всеки един процес в един момент от времето обработва един единствен request. Това е много важно. Така, след това имаме worker. Worker в случая той има чарове, но те са тредове. Не е процес, а е тредове. Където вече виждате, че всички тия чар процеси шерват основната памет на този процес. И по този начин реално нямаме нужда да форкваме и пестим ресурси от гледна точка на форкване и гледна точка на памет. Защото няма нужда да се получава, не инвентира всичката памет, която му трябва, а може да шерва голяма част от паметта си. Това е много хубаво, обаче от гледна точка на security, реално всеки един request тук има достъп до всички останали request и респонси, тъй като това ще е памет, което е малко проблем. Така, ивента е базиран на асинхронно хендълване на реквести, което го прави абсолютния победител от гледна точка на перформанс.
Event-based механизмите работят по подобен начин, като само да погледна. Така, значи, по подобен начин на тредовете, само че идеята е, че направите чак тредове. Едната е един единствен процес. И, не, в някои случаи може да имате мултипъл тредове, на които да подавате информацията, но идеята е, че имате едно процесче мейн, което... Ако не ползвате event-based механизъм, а ползвате preforked thread механизъм, preforked worker, на който се мисля, имате това нещо, select. Select какво прави? Чака да види на пода, че идва някакъв request и като този нова request, директно спира за мъничко и казва на main процеса, дойде request, main процеса спира какво прави, взима реквеста, той лупва в този селект, виждаме, че има някаква работа и почва тази работа да обработва, като не знае кой е този реквест. Той може в момента да обработва 10 реквеста, може да обработва 100 реквеста, но като му казва, че един е дошъл нов. И това, което прави е за всички файлови дескриптори, които има в момента отворени, обхожда да види кой има нова дейта. Разбирате? Което е малко посадно, защото всеки път обхожда всичко. Докато при event-based, казвате на един файл дескриптор, на къдро, който е event файл дескриптора, аз се абонирам за ивенти от тип read, write и там, каквото ме интересува. И казвам, че мога да хендъл на максимум и толкова ивента и ако дадат повече от толкова си мониясни, нищо не мога да направя. При което, това което се случва, че в една програма, mainly, вече не лупите върху всичко, да борнете върху селекти да лупите, а казвате му на казвате му на кърнова, дай ми когато има някаква дейта, след което вие може да правите каквото си искате, т.е. асинхронно се случват тия неща. И когато има някаква дейта, вие ще се върнете обратно, ще се обработите каквото имате за този реквест. Ето е така. Това е по-сложно, това е най-сложният начин да се напишете апликейшена, защото тайм движа, на който трябва да се имплементирате и кога се връщате да проверявате, че има нова дейта, и кога ви връща кърнова, че има нова дейта, е малко нетривиално да се чупите къл и как да го правите това нещо, но веднъж като го разберете новия. Това е най-бързият начин да обхождате нещата. Защо? Защото не ви трябва допълнителни тредове. А един тред може да хендълва и колкото максимум операции в секунда може да направи CPU-то, което ми прави супер мощно, защото нямате локинг върху много други процеси или тредове. Защото друг процес или тред може да бъде хендълван на съседен код, което изведнъж ще го направи по-бавно да се екзекютне там дейтата, отколкото в текущия процес. Сега, това нещо е основната разлика в main процеса, защото вие може да имате event-based, който да използва допълнително начало процеси. Примерно, Nginx работи по подобен начин, използва полумеханизъм, в случая е полумеханизъм, в main процеса си и той спуска multiple допълнителни тредове, в които да обработва реквестите, така че мейн треда винаги да може да свободен. Така, това ви е основната разлика между начините на изпълнение на процеси в Apache. И така, самия Apache какво има? Като започнете, той има първоначално, преди да се почне да се чете конфигурацията, малко настройки, след това се тества самата конфигурация. Намира се конфигурационния файл, импортват се всички останали конфигурационни файли, които има вътре, след което тества конфигурацията, за да види дали това нещо ще може да тръгне. Ако конфигурацията е валидна, т.е. синтаксът е коректен, всичко изглежда да е наред, той взима конфигурацията и прави след конфигурационни настройки. Какво означава това? Вие може да сте направили да сте записали някакви релативни пътища в конфигурацията, а паче трябва да ги резолвне до full пътища, за да може примерно да отвори log файла и така нататък. Т.е. подготвяме конфигурацията вече до финалния вид. И вече на този финален вид се отварят всички логове. След което се инициализират всички чарове, т.е. стартират ви се чар процеса. Мастър процеса му, мейн процеса му, винаги е стартиран с root. Т.е. ето мейн процес, това, което виждаме в червеничко тук и тук. Тези процеси с root, защото те байнват на под 80.
потове под 1024 изискват лут. Така, отворени са логовете, които също може да ни изискват поради една или друга причина логи, да може да се четат от нормални потребители. При което, тъй като те са отворени от мейн процеса, когато стартира началото на цесите си или тялото тредовете, те му наследяват тия файл дескриптор и директно. Ясно е стават. След което чат и процедурата включва всеки чат да се смени юзър-айдито от root, защото чат на root процес е root, се смени юзър-айдито на нормален потребител, като обикновено това е или HTTPD или nobody юзър. Така, да, много важно цялото това нещо, поне два пъти. В зависимост от конфигурацията ми може да се изпълни 4 пъти да се обходи това нещо. Защо това е важно? Ами, ако имате като нас някакви конфигурационни файлове по 1000 реда, да имам 50-60 хиляди реда, е напълно възможно 50-60 хиляди реда да сме реално се прочитат два пъти. Стават 100-120 хиляди реда, които трябва да се обработят, което си е бая сериозен проблем. Така, модулите в Apache, какво имат, сега няма да запомните това, искам това да ви споменам. Преди connection-а да се случи, дали модула трябва да направи нещо. Когато се създава connection-а, дали модула трябва да направи нещо. Това са различни action-и, дали модула трябва да направи нещо. Тоест, модула не е нужно да имплементира всички тези неща. Модула може да имплементира само една от тези неща и пак ще е валиден Apache модул. Важното е, че това са частите от реквеста, в които модула може да се включи. Тоест, преди connection да се е създал, какво означава това? Значи, когато ви се инициализира, примерно, child процеса, искате да се направи нещо. Когато connection е дошъл, тогава, когато се алокират структурите памет за този request, вие можете да си алокирате някаква памет във вашия модул за вашите си неща, които ви трябва. След това препроцесването на реквеста, което е обработката на данните, които са дошли от клиента, какво искаме да направим? Create request е реквеста самия, в Apache представлява една структура, която се казва request. Естествено. Request е, когато го създавате, може да се включите тук и да добавите още нещо в тази структура. Или базирана на информация, която вече имате от процесния request, да промените нещо в тази структура. След това имате, след като сте прочели request, сега това тук е, след като сме прочели реално това get пътя с хост всичките хедери и така нататък, до кетчерта, до нормален размерът. До там, това е след като сте прочели request. А това тук е, след като сте пацнали, защото едно да го прочетете и да го имате в паметта реквеста, съвсем друго е да пацнете текста, който е вътре, нали така. Като пацнете, можете да направите пак нещо, след това да проверите протокола, реално, дали е HTTP схема, дали е FTP схема и така нататък, да направите нещо. Ако е на дефолтния порт, какво да направим? Quick header да се използва реално повечето хора, които не знаят къде трябва да им влезе техния модул, за да свърши работата, пишат QuickHandler. Направо ми е впечатление, не съм анализирал много, да кажем 50-60 модула съм разглеждал какво са правили. Това са външни модули, не стандартните модули на Apache. Доста от хората просто имплементират QuickHandler. Точно тази причина QuickHandler изчезна в 2.2 и 2.4 Apache. Това е структура на още едно 3 Apache. Така, транслитни. Името, което вие имате като URI, тя по някакъв начин да се експандне на истинския файл с NetPath. И тук е така на тази стъпка, първоначално, правим всякакви рерайтове на името. И може да искате това име да е по принцип някоя друга територия. И след като сте рерайтове на името, вързвате към storage. След това проверявате дали може да се аксесва това файл, проверявате user ID, user access, type на това, fixups. Тук в fixups е второто нещо, когато хората наистина не знае какво да се прави. Сега в fixups, защото накрая, това е почти накрая на обработката на реквеста, вече преди да предадем примерно на CGI-ката или да вземе файла, да направим някакви промени. Insert filter е, когато искате да филтрирате, да промените самия реквест, преди да го дадете примерно на CGI-ката, това се прави тук. И content handler. Content handler са реално това, което ви прочита от хард диска файла и решава какво ще се направи.
Контент хендлерите обикновено са обикновено CGI модули. Тези модули, които видят, че трябва да се изпълни някакъв динамичен контент, или контент хендлерът е директно сервизирането на старта контент. Логинга е имате различни модули за различни логин формати и така нататък и съответно имате издръжки. Сега, тия неща са малко променени в 2.2, може би трябва, не може би, наистина трябва да се апдейт на презентацията. Важното нещо е, че модулите имаха подредба и бяха сложни. Ето това са било кисло. Тоест, като си пишете си файлчета с модула, вие трябва да кажете преди кой и след кой трябва да бъде вашия модул. Сега, в момента, имате по-лесен начин да го направите това нещо. Пак си го пишете в C-кода, обаче това зареждане е тук, зависи от него. Тоест, вие каквото не си пишете в C-файла, но това, че едно три, ако си подредите модулите различно как се зареждат в конфигурацията, и това тогава се чине всичко, което сте написали в общи линии. За да може това нещо да бъде малко по-чисто направено, но обаче предно е нагоре, реално казвате, ето ми модул, ето пиша CGI модул, и той трябва да се заради задължително преди един кой си модул, пишете името на другия модул. Няма значение как подредим конфигурацията. Казвате, че този модул участва в тази част на реквеста и няма значение, че е заведен след един кой си друг. Пак това ми няма точно по този начин. Тук съм показал три контент хендлер модула. Сега е модул PHP, модул PHP модул. Ето и името на модула и това са файловете, които хендлят. Тя в файлтайпове може да си дефинирате в конфигурационния файл, което е много ляко. Т.е. вие може да си кръстите примерно php.asp. Много дълго време подаряха някакви хора, просто за да могат да лъжат от задната страна кода, че се е ползвал Windows от задът за хостване. Това бяха asp. Така. CGI Execution, как изглежда? Имате Apache, който работи по продукта. Имате част от процеса, който е свичен юзера си на нов модул. Ако използваме mod.php, тъй като mod.php е модул на нашия веб сервер и е зареден в memory space на нашия веб сервер, директно той намира къде се намира на този файл, т.е. минали сме translate path и map to storage част от реквеста, намерили сме къде е този файл, mod.php в този чат отваря нашия файл, пасва го като PHP код, обработва го и го връща обратно към клиента. Това е реално възможно най-бързият начин да обработите PHP. Но и възможно най-секюр. Защо? Защото сега се показва, че юзър nobody трябва да има достъп до абсолютно всички уебсайтове, които хостате на машината. Ако един уебсайт бъде компрометиран, всички останали реално могат да бъдат компрометирани, защото същия този юзър nobody трябва да може да ги достъпва, не така. Което е доста неприятна ситуация. Затова mod.php се използва единствено на сървъри, където се хоства един единствен сайт и дори тогава не се препоръчва. Така, имате mod.cgi, който е най-секюр начин да си изпълнявате външни скриптове, като обаче трябва да имате предвид, че има различни сетъпи. Вариант е mod, който няма никакво security еквивалент на mod.php, просто е в пъти по-бавен. Childline има в себе си mod.cgi. Mod.cgi знае, че трябва да се отвори index.php и съответно първо стартира един процес, който е bin shell, не е скач, и след това екзекютва index.php. Първо index.php трябва да бъде екзекютабъл файл и второ трябва да бъде readable от user.nobody, което автоматично знае същото като php. Само дето е по-гадно, защото трябва да имате shibangle, т.е. DS удивителна user.bin.php примерно. Началото на всеки PHP файл, който трябва да екзекютва, което не е много дяло нещо. Другият вариант е, когато mod.cgi използва surexec. Какво е surexec? Чао процеса ви работи с user.nobody. И вие искате чао процеса все пак да може да си смени user ID, така че файлът index.php да помнат от user, а не от user.nobody. И така за всеки един user да имате разделение за тези неща. mod.cgi изпълнява shell, в който shell стартира една команда surexec. Тази команда surexec изпълнява вашия index.php скрипт. Това очевидно става още по-бавно от cgi, в принцип, защото имате още един execution. surexec е магическата част, ето е така.
SuExec е бинарка, която е сетоветрудът. Какво е сетоветрудът? Ами, когато я изпълнявате, независимо какво юзър изпълнява, тя се сменя юзър ID-то на root. И вече, тъй като е root, може да прави всякакви неща и тя, на нея и подавате юзър група, на които да се смени. Съответно, този nobody изпълнява SuExec. Тоест, става root. След което на SuExec му подава на кой юзър да има, кой трябва да стане, SuExec прави set with, ето е този юзър, и след това изпълнява в index.php с юзър ID-то на този юзър. И така може да изпълняваме на различни юзъри добавка. Имате и друг начин за execution, който е подобен. SuPHP се нарича, като SuPHP обаче за разлика от SuExec, SuPHP е demo. Тоест, вместо да чакате да се заведи SuExec и да се екзекютне, SuPHP е демо, който подавате, окей, екзекютваме това нещо. За хората, които се интересуват, SuExec и SuPHP имат готини версии, където може да чарутвате юзера, не, да правите малко повече магики. И затова много хора, дори в SharePost Environment, използват SuPHP при деплойма. Ние използваме SuExec, който ние сме си писали за същото нещо, да прави демит и да слага чарути. Който го интересува, мога да шерне кода на нашия SuExec. Така, имате още един начин за execution, който се нарича FastCGI, който е CGI протоколът с по-малко хедер. И дефиниция, че това нещо работи с демо. Каква е цялата работа? Имате два варианта тук. Демо може да бъде стартиран директно с някаква съответен юзър, или може демо да бъде стартиран с SuExec, така че да се стартира с този юзър. И този демо има чал процеси. И вие имате в Pipe, вода тук е така от чалове като демона, без който давате някакъв request, тъй като имате прехитнати чалове с PHP, PHP-то вече не ни го чакате да се стартира, т.е. стартира, подавате му само пътя на файл, тъй което тук индекс PHP-то не е задължително да бъде с шефанга отгоре, което е много лошо, че работят с PHP-то нормално и изпълнявате съответно тогава. Защо говоря за PHP тук навсякъде? Защото PHP е де-факто стандарта в Web. Повечето неща са ни написани на PHP. Имаме Ruby, имаме Python, те се изпълняват по малко по-различен начин. За Python и за Ruby трябва да имате, че имате някакви допълнителни модули, може и с това си трябва да стане, където те се връзват към демоче. Демоче ви е вашия Python application, като демо ще ви е сешен Application Server с зареден интерпретатор RSS на вашия код. И вие дадете request към Application Server и Application Server си го работа като нормално на HTTP request и го изпълнява. Защо Application Server не е директно на порт 80? Причината е много просто. Application Server-те не могат да хендълнат всичко това натоварване, първо. И второ, тия динамични домени, които искате, които можете да направите с веб серверите, не можете да ги направите толкова лесно с application серверите или по-скоро ви струват повече като ресурси CPU и памет и IO, за да ги направите в application сервер, отколкото ги направите в веб сервера, където се направи максимално оптимизирано. Така. Прекрасно сме с времето. Когато си компилирате и инсталирате Apache, ще имате тази структура на директорията. Bin, директория, в която имате сървър, като тъпъдър. AB, ако сте скомпилирали Apache, да ви билни Apache page на пакета, комбинарката. ApaHXS, това е скриптче, което се използва, за да може да билдвате нови външни модули. Идеята му е просто да ви експортне абсолютно всички пътчета, които вие сте използвали при конфигурирали командата на вашия Apache, за да не се налага вие да си ги пишете на ръка при конфигурирането на някакъв модул. Ctrl+SVD е командичка, с която генерирате и апдейтвате файлове с юзери и пароли за HTTP Basic Authentication. SuExec е бинарката, с която правим SuExec. Имате директорията conf. В директорията conf имате httpconf, който е основно компилационен файл. Ако сте на Fedora, Debian, някой така по-новичка институция, освен conf, ще имате вероятно conf.d директорика, в която има файлчета, които са инкулнати в httpconf. И може да имате сайт available и сайт enabled директорики.
Sites Available, идеята е вие там да сложите конфигурационните файлове за всички сайтове, които искате да хоствате и да ги синкнете в Sites Enabled, когато те ви трябват. Тоест, за да можете да премахнете определени сайтове, единствено трябва да премахнете един синклинк и да налогнете в обсъдва. Това е направено по етапичи. Аз не се кефя на цялото това нещо, защото като че на всичко да мина в един конфигурационен файл и да може да се насърчвам в мен. Има причина, трябва да казвам, улеснява външни тулове да могат да боравят с конфигурационния файл, т.е. да може да enable, disable и променят само определени хостове, като те са отделни файлчета, затова имате sites enabled и sites available отделно. В някои дистрибуции имате и също models enabled и models available, очевидно, за да имате същата функционалност, но за зареждане и конфигурация на модул. Така, имате два логически файла, MyTypes и Magic. Тези два файла трябва да дефинират какви контент тайпове вие поддържате и разбирате вашия веб сервер. Тези две неща. Контент тайпове тук, а Magic се използва за една друга допълнителна част на веб серверите. Тя е да разберете какъв е това файл, контент тайпа му, базирано на първите 4-8 байта. Това е да разберете какво е написано в прочитате тия байтове и решава какъв е контент тайпа, независимо дали е потратен от дали знаете какво ще получавате или не дали знаете какво ще четете. Имате модул с директорика. В тази директорика са ви софалчетата с динамичните модули, които сте си завели, и т.е. които сте си билдали. И тук имате локс директория, в която се намират by default логовете. Така, важни неща. Apache ви, повечето дистрибуции шипват едно скрипче, което се казва Apache Fedora, и той има опции Start, Stop, Restart и Graceful. Start, Stop и Restart са ясни. Graceful. Идеята е, че на веб сървър ви като процес работи. И вие, докато работи този веб сървър, не искате да го спрете, за да добавите нов виртуален хост и да промените къде се намери един лог. Вие искате то да му кажете на процесчето, абе вземи, не, почти сте нова конфигурацията и вижте, че съм променил нещо. И това е идеята на Graceful, като всичките чаят да кажем, че това е Preflop демо. Тоест имаме... Ето е тази ситуация, където имаме multiple чаят на статирани и така. Мейн процеса му казваме да прочити си конфигурацията. Той си да прочита конфигурацията. След това форква няколко нови процеса. Да кажем тия двата, новите са нови. Те са с новата конфигурация. Другите два все още работят, обработват някакви реквести. Оставя ги да се свършат работата, но на тези два чарата повече не им дава реквести. Изчака ви да се свършат работата и ви казва, айде, лека нощ. И това е грешно. Защо? Защото мейн процесът през цялото време остана работещ. Единственият проблем с тази работа е, като имате по-голям конфигурационен файл. Казвате на мейн процесът, взем си да прочети конфигурационния файл. И той, докато не прочете всичките тия редве, нито един реквест не хендъл. Защото той е един процес. Така, когато сте с лъркър модула или с Event NPM, това не е проблем, това е просто причина, че се стартира 9 тред, трябва да се прочита всичко и после това се стартират нови тредове и не, това продължава да работи. Така. Трябва да знаете обаче за какво става на въпрос. Graceful е сега ще ви да правите Q user едно на Apache main процеса. Ако му изпратите Q на main процеса, това означава, че сме изпратили Q terminate, и с все още не са на Ctrl C. Съответно, мейн процеса отива и казва на всичките чаба, мрете пичове и после те, като си умрат, събира си ги и ще умира той. Тирета е много важно нещо, което да бъда. Тестваме конфигурационния синтакс. Тоест, това, което сме направили, тестваме дали е валидна конфигурация. Защото може да сме забравили да зададем някой модул, може да сме забравили някаква скобичка, може да сме объркали нещо, което да сме изпълнили някаква опция. Те са много следващия път, че ги видим. Съответно е хубаво ние да си тестваме конфигурацията. Да листим всички виртуални хостове, и когато имате повече от двата виртуални хоста, и то си е доста конфигурация, и лесно и е много готово да може да листим само това. Да листим всички модули, които ще ни бъдат заредени в HTTP, то е много яко.
Тирео, разликата между тия двете е, че те са динамичните модули, които са заредени от Unity, а те са тези, които сте компилирали вътре в HTTP бинарите. Тирео е версията, тирео е без документово чековете. Защо ми? Ако е някаква причина там, където тестите конфигурацията, нямате пътчета до виртуалните хостове, които сте разписали, това ще изгърми с лодни за всеки един път, който няма. Така, когато дебъгвате Apache, и трябва два нова задължително, и тия се казва Server Status, другия Server Info, следващия път ще ги прегледаме тези неща, ще ги компилираме, ще променим нещо, дали ще ги пачнем нещо, за да видите какви неща трябва да се правят с като администратори на веб сервер. Сървър статуса, да, на текущия сървър, на това да е. Какви connection има, какво се случва с тях, въобще информация за текущия статус на сървър. Колко памет е изява, така нататък. Сървър инфо ви казва кои модули са заредени, кой модул на коя фаза от реквеста се включва. И какви промени ви дефинира всеки един от модулите. Това е много готино и ако сте си направили модул 3 да бъдат конфигурационния файл, Apache ви показва директно кой модул, каква е конфигурация, прочел, разбрал от вашия конфигурационен файл. И това ще го видим, защото е много интересно. Така, ще приключа с тези неща. SigTel begin-те е fast shutdown. SigQuit е graceful shutdown, тук изчакай. SigHelp иска да си смени таймзона, да е лоудне конфигурационни файлове. За да е това също може да се използва за реопълване на конфигурационни файлове. Това са един с неща. Хъпари. Същите неща ги имаме и за Apache-то. Хъпане на Apache-то ни дава реопън на файловете и хъпане на юзър едно ни дава реопън. Nginx-а тия неща ще го обсъдим следващия път. И следващия път направо ще покажа и билд на Apache. Аз съм се подготвил тук да ви го билдвам пред вас.